категория. Многократна призьорка в международни турнири. Първи златни медали за България при девойки, заедно с Станимира Динева. Сенсей Даниела Динева, европейска шампионка и многократна медалистка от европейски първенства и международни турнири. Семпай Станимира Динева, европейска шампионка за девойки и многократна медалистка от европейски първенства и международни турнири. Семпай Кристиян Стойнов, двукратен европейски шампион за юноши. 4 треньори работят с различни групи и трениращи. В клуба тренират над 80 човека. В момента наблюдавате демонстрация на бъдещите шампиони на клуб Аскен, водена от Мирослав Митев. Добре.